Тази вечер в картицата две разтърсване. Ще поеме ли Емил Каменов протегнатата ръка този път? Аз не искам да се гледаме тук като врагове. Стиснем ръцете като мъже и приключваме. Ще достигне ли Борислав мечтаната цел? Ще ти кажа нещо. Кажи ми, защото искам да те гледам в очите. И си... Аз, да. Интересен човек. Ще оцелят ли нещо ловците на пиано? Картицата започва сега. Живото предаване в събота вечер бе най-разтърсващото до момента за този сезон на Картицата. Освен зрелищна битка и изпуснати нерви, бяха разкрити заговори и коалиции, изградени зад гърба и посредством обиди. Ема, не моли кисваш? Луда ли си? То е така. Трябва ти хора тук да ти имат, но ти не можеш да го разбереш. Емил Каменов силно се засегна от думите на Борислав. Значи ти не ме познаш, за да ми кажеш, че съм елементарен и некъв съм така и ме значи, води некъв. От тук никой ме не е водил, разбираш? Точно това иска да ти обясня, че елементарно за мен не значи, че си елементарен като човек. Просто подхождаш в много моменти много елементарно и първично, което, ама, което виста, аз съм за човек първичен, на твоите години. Аз съм агресивен, първичен, див, необразован и всекакъв какъвто иде, но съм мъж. А не свалям всека една с еднакви фрази и не се правим на всека една, че съм пич. Въпреки опитите на Борислав да се извини и да обясни, последва изблик на Емил Каменов, който едва бе овладян. Човек, аз нямам нищо лично към тебе, разбираш? Забранявам ти да разговаряш, защото често ти кажа, че напрепарирам за 22 секунди! Ти просто не знаеш къде си тръгнал, аз ти обясних на тебе още предния път. Спокойно. Спокойно. Седни, брат. Нещо да си. За 22 секунди ще направо, брат, трябва ти кажа, че ще останеш парализиран. Ще останеш парализиран. Когато групата се прибра в базата, Борислав използва първата възможност, която му се отдаде, за да опита отново да се помири с монтанския гард. Знам, че може би сега няма да искаш да ме слушаш. Не искам да се натрапвам, разбираш ме. Искам чисто както искаш да го разбереш. Аз нямам нищо лично към тебе, разбираш ме? Нищо лично. И като ти казвам, че в този случай нямам предвид, че си елементарен човек. Ти имаш достатъчно много качества и достоинства, с които може да таковаш. Обаче на момента наистина си много първичен. И като ти падне пердето, разбираш, ти не искаш нищо друго да чуеш и да размишляваш. В такава ситуация не знам как да реагирам, разбираш, дори остани като твой приятел. Защото ти като пуснеш това перде и никой не може да ти помогне, разбираш ме. Елементарни хора няма тук, разбираш. За да си станал на 33 години да си оцелява в този живот по начина по който си живял, не може да бъдеш елементарен. Просто искам да ме разбереш. Моята критика не беше за това, че си прост човек. Просто се подлягаш на беше за това. Аз знам за кое беше, разбираш ме. Искам чисто приятелски да се разбереме. Защото за мен това тук е една игра и аз нямам нищо лично към тебе, разбираш ме. Нищо лично нямам към тебе. Единственото нещо в тия моменти, в когато си изпарва в такава ситуация, аз да гледам отстрани човек, аз не мога да ти видя очите, бе, разбираш? Не мога да ти видя очите. Честно ти кажа, мен ме страда дора да ти кажа, брат, успокой се, защото не знам как ще реагираш, разбираш? От тази гледна точка. Дали искаш да бъдем приятели? Аз искам да бъдем приятели, разбираш ме. И всичките тези неща, които съм ти казал в очите, наистина са така. Това нещо, което ти го казах, не беше от тази гледна точка.
Ти можеш да си го прецениш сам, аз знам това защо може ми да дойдеш да ми го кажеш преди да го Брата, кажеш да го излъчат по телевизията. Аз много пъти съм ти казвал, че си първичен. Аз не искам да играя в тази игра и да имам врагове, разбираш ли? Искам да се забавляваме, искам да си пием двамата уискито, ако има възможност. Нищо повече неща. Нито съм тръгнал да свалям Гери, нито съм тръгнал да свалям която и друга жена. Ти знаеш, ама, сваляйте, кой... ама не бе, ти що... Сваляй, ако не е Гер, сваляй, ако колко не... сакаш, бе. Аз се уважавам, защото тя наистина много стоен си човек и се радвам много от факта, че има такива хора тук. Просто искам наистина да си ги засним тези неща, защото на мен ще ме е тежко. Не знам колко още, една седмица или колко време имам тук. Просто не искам да се гледаме на кръв и по някакъв начин да се разминаваме. Все пак живеем в една къща, разбираш ме. 100 хиляди пъти ти казах. Колко повече говориш, повече затъваш. Аз говорих, защото бях инфектиран от нещо, което се случи, разбираш ме. Запази си го за тебе. Знаеш, че има 150 хиляди камери. Знам, ама съм импосивен и може би човек от тия грешки се учи, разбираш. Сега вече си имам ум, от тук нататък със сигурност няма да чуят абсолютно нищо от мене, разбираш. Не се извинявай вече никога втори път. Аз не искам да се... Защото искам втория да път извинението не се... Няма как да се приема. Всеки човек има право на втори шанс, разбираш. Трети вече е много. Ама втори шанс всеки има право да. Извини ми се. Ето един път. Прие го. Да. Окей. Колко? Сега искам втори път. Ето. Няма втори. При мен втори няма, брат. На мен втори всеки шанс не са ми давали. И аз не давам. По-добре да бъде приятел с мен, отколкото да ми бъде враг, защото... Добре, ще му кажа, ние сега ще му кажем и почне аз да повтаря това спокойно. Разбрали ме? Не искам да ми се съреш. Ела да си така. Не, виж сега какво ще ти кажа. Мотни сега и ме слушай внимателно. Слушам, добре. Айде, искам да те слушам без агресия. Слушам да виж, слушам. Ама пак ще ти така, ще те смелям. Молим ти се. Аз значи, се ето виж, като ти говоря нещо, ще ме слушаш. За десети път ти казвам, не знаеш срещу кой човек си тръгнал да се спаваш. Аз не съм с теб човек, просто иска да се спаваш. Нема да ми правиш забележки. Слушай, ма, от сутринта съм... Аз тук 4 седмици търпа. От плъх хуй да ям. Къ се казва? Добре. Ти не търпиш ли го, бе? Е, търпе го, бе. Е, тогава я... Какво да направя? Даже... Тогава, като вижда, че съм прав, си мълчи. Ама аз знам, карай по мене, не карай срещу мене. Ама и като викаме, може ли да променим нещо? Ще променим? Ще промени, поне да чуят. Добре, дано да чуят. А, така, а няма да ми казваш, не мога да биеш всичките. Значи аз щом се изправя и кажа нещо. Разчитай, че мога да го направя. По един или друг начин. 5 пъти по време на играта ти казах, Боби, тръгнал си да се заяждаш, не че се заяждаш, правиш ми необесни забележки, защото не знаеш къде си тръгнал. За последен път ти казвам, не знаеш къде си тръгнал наистина. Знаеш, тук всички лесно могат да ме провокират. Аз. Особено когато ме бият по зад гърба. Твоя разговор можеш да дойдеш ми и кажеш, е дълъг, си елементарен. Тогава ще го приема по друг начин, а не да го гледам по цялата България, да го гледат и да го гледам аз по телевизията. Ако можеш да приемеш, да направиш едно твое изключение, аз не искам да се гледаме тук като врагове. Стиснем ръцете като мъже и приключваме. Тук нататък няма да чуеш нищо. Ако чуеш, честно ти казвам, наистина ще дойда срещу тебе и ще го кажа, което трябва да си го знаеш. И ако го приемеш, ще стиснем пак ръцете и продължаваме напред. Ако си готов да направиш това изключение.